Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Нещо, което бях забравил и монстъра ме подсети, че не сме правили скоро и решихме да го направим. Вие ако желаете още Build Battle, искам да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и качваме следващият епизод възможно най-скоро. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сиите всеки ден. В момента, не знам дали сме стигнали 500 000, така че ако сме ги стигнали, искам да ви благодаря. Тъй като за хората, които не ми следят лайфовете, следващият месец ще бъда 17 дни в чужбина и съм с 18 видеа напред. Така че това вие, което ще гледате в момента, аз вероятно съм го снимал може би преди 10 дни. А пък ако не сме ги стигнали, просто отивате и се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Pool Table, Дона, Соларна система, Дракон. Голем. Голем. Правим ли голем? Дракон. Или Дракон? Може да правим и голем, избирай си. Ай, Дракон. Последният ми супер волт е изхарчен. Искаш да правиш зелен отровен дракон. Айде. Така, искаш да го направим китайски. Такъв айде. Такъв змей. Чакай ногти. О, къде бяха тия стълбите да му направя ногти? Аз ще ги взема, чакай. Кварцови? Добре, ето, кварцови взимам. Само че, ето, тук ще му бъдат задните. Къде си ти? Така, тука. Къде си ти? Разбрахте. Това са му задните, така ли? Да, ето така. Малко по-шамтав крак да бъде. Дай бързо да му нацвъкаме основата и после да му правим окраска. А, моля, не знаеш. Така, чакай, основата насам. Той беше леко подгънат, нали? Да. Не го изкарвай, моля ти се, много настрани. Какво? Не го изкарвай, моля ти се, много настрани само. Ето, това е добре. Колкото да мога да направим детайлите. Ето, да примам малко големчето. Добре, аз почвам да го смъквам. Тука да му бъде основата, в смисъл... Искам да е 3 блока, за да му сложа колемчето. 4 го направих тука. И тука сега му извивам гушата напред. Ето така и нагоре. Удушава. Чакай, че... Това не изглежда много закръглено. И тук му започвам главата. Да, давай. Така. Има един единствен проблем. И той, че няма зелени стълби. О, ми се му сложа черно връхче на пачката. Добре. Монстъра ще ми трябва малко хелп за главата. Изчакай, е сега. Трябва да му удебеля опашката и... Мале, дано хората схванат идеята. Последено удебеляване и идвам. Така, дали му е добре устата? Не да знам дали му е добре устата. Пада... Може би и бяло. Навъкът стрелка му стан. Пак падам. Обратното обаче. Бяло, черно... Да му направя ли рубове на гърба? А? Да, ще му ги направя. Всъщност, окото ето тук да бъде. Ето така до тука. О, не. Малко по-напред. Така. Сири, какво направих тук, аз не разбирам. Отпред устата да му е тъй. Или това е гадно? А че да ви да отстрани как изглежда. Трябва да направим крака. Окей, му е устата. Малко като патъци. Не! Не ми дава да използвам зелените стълби. Това си като патица е. Брат! Давай краката, запълни му атка. Чакай. Моля те, махни му това черви отпред. Моля ти, е така му го направи. Не, обикновено. Добре, обикновено, ама не дей да слагаш червил. Добре. Ще му наредя зъби. Добре, ще опитам да му направя крака. Бяло. Ето така. От тук ще му направя език. Василе, много зле го направи, защото трябваше да го правиш 4, такова трябваше 3 го направим. Това стана ужас. Човек, стига бе, 4, какво като е 4? Ми, защото го бях почнал целия да е 3. Сега не мога го направя. Тук трябва да го направим малки ръчички.
ни чака и опитвам се да го преправя отзад. Ти му направи цялата предна част, аз ще му направя цялата задна част. Иначе сме джиги. Ау! Много тежко хелп ми трябва, значи. Нема много тежко хелп. Тънки ръчички. Мама мия. Каква лудост се взехме да направим. Но ако я направим, ще я спечелим, аз ти казвам. Ти го кажи, ама го направи, като го кажеш. Еми, опитвам се. Така, много малко време имаме. Рога. Василе, какви са му преди? Къде са му предните крака? Къде са му предните крака? Малко по-назад са. Те са, не като тирекс. Е, добре, не станаха както си мислех, но... Не, те не станаха въобще. Не само както си мислиш. Да му ги удължа ли? Чакай малко. Не, нямаме време. Ще го направя още един просто и така точка. Имаш 3 секунди. Много малко време имаме, човек. Но пак бих казал, че изглежда доста впечатляващ. Не знам кому е впечатляващ, защото аз съм впечатлен колко зле изглежда. Я, млъквай. Чай, че тия двата зъба му ги направих перфектно подредени. Е така малко криви. Еми, джиджи! Колкото толкова. Няма ли аз с тебе? Не, няма ли аз с тебе. Направя му, че има пета ръка. Василе има пета ръка, бе, брат. Защо ми каза, че си му направил там? Господа. И от двете страни съм направил. Че го ще е с ръце, не двете са не на място. Виж, поне не е толкова зле. Василе, бе, какво направи, бе? Защо не ми каза, че му садах шърце, бе? Не съм, аз му ги сложих преди 3 минути! Пича, в едната страна имаше, а другата нямаше и само направих пета ръка начи. Ами... Сега ще видим как изглежда. Птеродактил! Като кокошка е. Рака. Това би трябвало да е добро. Ау! Това би Джери. Не, това е от как да се дресираш дракон много малък. Виж, до сега не съм срещал по-добър от нашия. Така че... Годзила! Това е Рободзила. А накрая подели му опашката между другото. Виж му ръцете, виж му ръцете бързо. Виж му ръцете, има ръце ръка за едната ръка. Къде е другата, бе? Ето от другата страна. Еми, хооо! Легендари! Добре, джи. А петата ръка никой няма видя. Пичо на неадекватно щупене дракона. Петата ръка никой няма видя. Тука някой са го изгоряли на клада. Аз пък си мисля, че точно заради петата ръка спечелихме. Говно! Някой написа говно. Говно написа, то българин педер. Това какво е, бе? Леле боже! Ендър пишка. Това е куче. Крава дракон. Да. А, куче дракон. Добра идея, обаче е зле направена. Не изглежда като автобус. Това какво е? Чето не виждам. Музивно прасе. Да, милото прасе. Кръм го удари. Хайде! Мачкай! Не, тия ръцете от малките и тази голямата отпреде направо брутално ме убиват. Пича е бъгнат от всякъде. Я да видим какво ще правим. Пирамида. Пещера, пирамида, пиано, торнадо или паяк. Айде пирамиди и сфинксове да направим. Пирамида. Моля. Аз ще направя сфинкса. Египетския. Така. Е. Моя ние са тук преди си пирамидата. Там аз почвам сфинксове. Така, и фрумна ми идея. Ама ти! Е не, ти си просто много прост! Аз къде да направя пирамидата, като ти правиш краката Пешто към... Пешто сфинкса, бе! Тука, виж колко място... Не! Исках! Какво, имаш повече място от всичко на планетата? Не, ти просто... О, така. Хрумна ми идея и ти... Ти нямаш идеи. Ти си лут. Къде, какво правиш там? Така. Чай да си отворя един сфинкс да видя как изглежда сфинкса. Как се пише сфинкс на английски, бе? Как се го чуваш?
То така ли е въобще на английски? Не, не е така. Пирамид. Дано никой не забележи, че това е сняг. And... Айде бе, ти докато го видиш... Айде, намерих го сфикса, ето, то намерих точно как изглежда. Точно египетската снимка с струшения мост. Така. Струшения мост. Нос, не знаеш ли, че му е струшен нос? А, нос, оф, аз чух мост. Знам, че му е. Мост. Чай, че искам да го издокарам еднакво. Чай да видя как изглежда така, още малко ли да го дигна, мисля, че още един речи го дигна, да. Даже малко назад ще го бутна. Това трябва да го няма. Тебе трябва да те няма. Не, тебе трябва да те няма. Ти си пречката. Те ли е срам, бе? Това защо е така? Какво къде ти е срамно? Направо тук за Бога. Голема, нищо не си. И са почва тук. Какво? Буфай, почвам слоевете му. Добре, това е еднакво, нали? Да. Само и тук искам това. Той е много флуест. Свинкс. О, между краката има такова чай, че му дуре. Между краката река е входа на пирамидата, моля ти се. Бе, ето ми тук при вход. Ето му сте и аз да го направя. Трябваше малко по-широк да е. Абе, ще ти дам един широк свинкс. На тебе. Широк да е. Да. Ето така. Следен ред нагоре. Трябва ми ето такива топчове. И сега почваме главата. Опаля. Това ще го направя назад, мале нямаме време. Имам. Трябва брутален спам. Искам да изглежда тъмно навътре. Айде, няма чак до края да го бутам, но просто искам да изглежда тъмно. Паднах. Как падна? Сега знаеш какъв е проблем обаче? Няма проблеми, ти си проблема. Какъв е проблема иначе? Ами аз сега как да направя пирамидата, брат? Де да знам. Ха-ха, де да знам! Как се прави пирамида? Не знам! Чакай, още трябва да има уши. Не, така ще му сложа уши. Трябват ми то черни точки за очи. А, не, червени очи ще му направя. Зъл сфинкс. Ох, пич. Аз. Ако не ми помогнеш, ще берем ядове. Ти ще береш ядове. Това ще стане брутално, ако не ти помогна. Трябва да оставиш да се подовърши. Ами, то проблем е, че... За да го довърша, трябва да ми помогнеш. Е, сега съм готов с главата. След малко. От едната страна пирамидата няма да е завършена, ако не ми помогнеш. Е, сър. Еми, ето така. Боже, какво го направи, бе? Дизайн. Какъв... Че е устата да го направи? Това само викаш дизайн. Изглежда като киборг. Че е така. Да, така е по-добре. Трябва да му направя някаква зла уста, трябва да ми зъби. Не ми дава бяло. Монстър е 2 минути. Имаме време, значи, имаме 2 минути. То ме време, ама ако не го спечелим толкова много труд на вятъра. Ох. Защо винаги избираш най-трудните теми? Аз съм я избрал. Си я избрал също. Аха! Чай да му тура едно червено, черно мисле. Изглежда като коте. Тъмън пирамидата ще завърши над него. Оп. Пирамидата малко ще е изкривил. Еми... Нямаме време да я запълним. Давай, запълни малко. Усетих. Еми, съжалявам, но нямаше как да видя... Къде видел тук как излил? Не бе, няма как да я копираш, давай просто пълни! Няма да я копирам, ето така правя, спама. Да, просто преспами да... Да се слива с земята адекватно. То, че няма как да я направим... Вътре направи ли нещо? Не.
Знаеш какво не изглежда зле? Служи малко още факли и сме топ. Не, факли. Никакъв шанс за факли, няма да изглежда добре, я да видим. Ха, брат! Прилича на булдог! Стига, бе! Чакай, трябва ми... Е, така, виж. Мама мия. Виж му очите. Чакай, едно моменто. Боже, ако тоя булдог не спечели, не знам. Направи го да бута фай... да... Не! Духа огън, бързо! Стой, бе! 7, 6, 5, 4, 3, 2... А! Добре. Ох! Ох! Не, изглежда много странно и интересно. Ми харесва. Ами, по-добре от това със сигурност. Къща с ход към пирамида, вау. По-скоро обратното. Защо сме втори? За да ни е тъпо. Да. Google! Google! Моля! Съкво... Много гугле. Ей! Ей! Ще откача! Но гугле. Това между другото е много със така като го напишеш. Малко верно, аз не знам, че съм писал два пъти, но... Мисля, че съм го изтрепил. Вау! Колко впечатляващо. Да. Буквално ние сме направили най-добрата постройка. Да, написали, че сме го копирали от Google, отколкото да ми напишат, че... Това трябва да го спечелим просто. Не виждам нещо добро. Ключ ли е това в пирамида или... Не, това е отгоре на пирамидата върха, можех и аз да го направя. Ау! Да, бе, Google, после ние сме от Google. Чакай! Как? Това е невъзможно. Това е невъзможно. Как? Не. Не го е направил сам. Копирал нещо читно. Не вярвам. Тут читно е. И е толкова добре направено. Чит. Нао. Ей. Папа, какво е? Е, така трябва да изглежда за това време, което имаш. Да, това е добре направено, но наистина размерът трябва ще е добре такъв. Е, още една ОК пирамида, но нашата е по-хубава, защото има сфинкс. Е, тази просто редили нагоре. И е симетрично. Нашето е сфинксонида. Триъгълник. Целта ми въобще не беше да направим сфинкса на пирамида, а беше да направим сфинкси пирамида, но Васко... Я, ай това тук е нещо. Си направи пирамидата в сфинкс. А, ето, опитали се да го направят. Но нашето е по-готино. Е по-хубаво. Защото монстра го бива да прави сфинкс, бе. Не. Буквално ли е бил с 7 точки, ние сме на второ място. Не мога да ми кажа, че това са го направили за... Не са, мами ли са? Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!